Преди няколко дни се наложи да преспа кучето си и да го погреба след 9 верни години служба и любов. Никога няма да забравя тази дата, 12 май. Никога няма да забравя и как сърчицето му спираше и просто 9 години любов ставаха на пух и прах. Болката е огромна и остават само спомените. Правя това видео, тъй като мъката ми достигна до ужасно много хора и получих хиляди съобщения, обаждания, коментари и искам да благодаря наистина на всички за подкрепата. Тя най-често може да дойде само от хора, които са преживели подобно нещо или имат домашен любимец, който приемат като част от семейството си и го обичат истински. Благодаря ви наистина от сърце. Пожелавам както вие, така и семействата ви и вашите животинки да сте винаги живи и здрави и винаги заедно, въпреки ежедневието ни, въпреки проблемите, въпреки недостатъците, които има всеки един от нас. Се обичайте безусловно, защото това е нещо, на което ни учат животинките, нали? Сега в тая хубава гора с тия големи поляни ще да е много готино керчето да е с мен и да се разхождаме. Не съм свикнал да ми е празна ръката, но обичам та миличка. Скръбта ми няма отмина никога, но се опитвам да почита паметта и по някакъв начин. Засадих цветя, засадих храсти, засадих дървета. Ще направя и едно нещо утре, което съм правил и преди и ще продължавам да правя, но това ще го кача в следващото видео. Този клип е специално и само за вас. Благодаря ви. До скоро!